Здравейте, майнкрафтъри! Това е моята кандидатура за Infocraft и сега ще ви покажа какво съм изместили относно този свят. Значи, там имаме 3 прасета. Чай да ги направя 2. Добре, стигам толкова. Сега към основната част. И... Добре, грешка. По-скоро фейл. Ето там е къщата. От тук се влиза. Тук има нещо като веранда ли е, тераса ли е, не знам. Влиза се тук. Тук има някакъв кът за спане. Тук има печен клуб. Тук има кът за крафтинг. Кът за игри. Там принципно трябваше да сложа малко повече печки, ама съм забравил. И това тук е кът за игри, ако не съм го пропуснал. Но долу има... Има чест рум. Просто честове и е нещо като първи етаж на къща, може да се влезе само през втория. Той е най-добрия. И това, който чухте сега, беше един приятел, с който говоря в момента и го накарах да заглуши. Сега да ви покажа фермите, които съм направил с Redstone. Това тук ми е Суркен фермата. Тук тя лак. Претърпя някои промени в Redstone, няма си знам в момента ако не работи, защото не знам какво съм махал и после какво съм слагал. Нека видим. Да, сега ще видя какъв е проблема. Не, работи бе. Работи. Нещо... Работи си. На мен така ми се е сторило от лага, извинете. Добре, това вече е фейл. Проверете се. Добре да е, както и да е. Това е ферма, в която сложих основно уит, само дето могат да се посадат картофи, моркови и всякакви такива, къде растат по този начин. И става изключително лесно. Ето така. А другото, нарочно съм го оставил само до там да се влива водата. Не се питайте защо. За да остане само нещо там. Поне да прилича, че е озряло. А ако искате, може да си го оберете ръчно. Добре. Това не трябваше да го правя, но както и да е. И общо взето, опа, ще да забравя да покажа Enchanting Тинга. За него трябва да минете по верандата. Ето тук има една стълбичка. После минавате по покрива и тук има един енчант. Сега да видим. Искам си пробвам късмет. Не. Един лък. Да видим дали то лък ще е лъкърски. Число. Нека бъде 4. 1, 2, 3, 4. Бива. Безкрайност и Unbreaking. Но за жалост няма пала. Да, пала е. Там Fire беше. Не помня. Не съм играл Minecraft отдавна, ама видях този сървър и реших да го почна. Поне един приятел ми го показа да е. На изкефи. И реших да направя кандидатура. Надявам се да ви е харесало. И това е.